за всеки ден и основен камък. Днес, на 7 юни, основен личен рожден ден камък е зелен нефрит жадеит. Утвърждението, което съм избрал за този ден, е: къпането във вода, светлина и любов ме зарежда с енергия. Според църковния календар, днес се почитат свети свещено мъченик Теодот, епископ Анкирски, света мъченица Валерия. Днес имен ден празнуват хората с имената Валери и Валерия. Фразата, която съм избрал за днешния ден, е: на каквото си постелиш, на това ще легнеш. 7 юни е и ден на шоколадовия сладолед, световен ден на тичането, също така е и ден на видеорекордера, световен ден на безопасност на храните и ден на шивачите. За всеки, който иска да знае повече за своя личен рожден ден камък, този пост има линк към видео. За всеки, който иска да знае кои са неговите рождени камъни, да ми се обади.